Тук го Годно. Айде бе, давай. Къде? Тук. На деве не бой се, даже допред до коритото. Сериозно бе. Така. Сериозно е, Бахонзи. Не плачи се. Прибутвай. Само да не е едно до друго. Да. Да не е едно до друго. Да изглава само въздуха. Малко, че... Сега, ние до 10 тако, помогни му, дай му на него иглата. Да му дай иглата, прекарвай му ти до края сега. Масажи. Да върта? Да разбрах. Вътре във водата как се? Не знаеш как викат с мъзга? Не знаеш, че с мъзга става. С мокро. Добре, като сухо, той да стане червото на сухо. На сухо не става. Бахонзи, давай на мокро, не на сухо. Добре, на мокро го, мажи го, който притърпай. Мъзга трябва да е мъзга. Масажи, Бахонзи. Виж как ще научи такива червени работи. Още си мириш на лайна. То не може да мириш. Добре. Ти буташ към мен, нататък в другата посока. Баянко на другата посока. Не бе, другата ето е, брат, ето. Ето, така по-малко. Малко? Ще го правим. Аз по-мъничко, защото ме трябва да не си пука. Няма смешно. Сега, Не трябва да не си пука. така. Изкарай го до края. Дай Ана да вземем един такова, един на... Ето тия. И ще му вържем края. Чакай малко, още ще се малко. Айде. Колко? Да му е на сърък. Къде е отида? На сърък ще го вързваш. Не е по-големо, да? По-дълго да се. Като се върже, там да остане за сърък. Чакай малко. Че аз трябва ход. Края трябва да го вържим. Така, не до него, да излезе. Ето, почти е до него. Вържи го. Той ще го надене сега 5-6 пъти тук в края и той ще му излезе на върху. И това е като. Дойдеха и гаргите. И не е майтап работа. Вие ако го взимате на майтапа. Но вече е така, ако духа някой вятър тук и някой си плюне да викаш така, тебе ли да си чуваш, тук влезна сежинка, па замръзна, па ти замръзна носа. Това почне ти духаш на ръцете и тогава става лошо. Бързо ми. Ето ще трябва да е хубаво напълнено. Сега ще му дам края. Хубаво. След една минутка. Да е издут. И бай Лянко трябва да дупче. Ето ти края сега. Вържи го. Нали ви дал там вързи? Да. Вържи го сега. Вържи го е тук. Вържи го мъдри. В едната страна да може после да и да го закачи. Не, вържи хубаво, бай Лянко, стягай, не дей на да завиваш. Стягаме, брат. На един път. Двата края да му се вържи за дърво. По-здраво съм го стегнал. Ама не дей на катава, искам ти кажа, че първият път се стягаш веднага. Ангел ще го върза за такова. Защото ще просурни и ще падне. За съновала там. Гаргите ще го издат, дай още ще ударим възела сега отгоре и край. Няма, да не е панделки. Панделки. Панделки няма. Няма панделки. Стягай колко можеш. Няма пандела. Ай сега, дупни е тук. Аз ще му такова, дупни го. Ама изкарай да такова. Първо. Нека да дупни, нека да излезе въздуха. Като не да бика, да видим какво ще ни прави. Как съм го докарал до дупка съм? А те така са дупче на няколко места, не само така. Колко дълги ги искаш? Няма колко дълги. Правиш баница вътре в него. Няма колко дълги. После ще се върза. Засуквай го така. Тук да го върта. Тук бе Аз ще го правя сега. Ма не, сега ще си пребутам и от тук. А не бе, ти си буташ, няма да го вързваме сега. После ще се вързва накрая. Не бе, аз си пребутвам и ще го оправя. Аз не знам как става, затова. Като се вързва да се ръка, тогава се прави на... Ама да го напълна. Стане като вита, като баница. Ще стане, само че тук само. Той да не е точно пък като баница, да изкара на корито. Да се събере. Да не стои едно върху друго. И това е. Ане, ти ще гърнеш малко вода топла. Е тук, че това става сухо. Студено и стина. Сложи тази вода малко. Ама леко да го не скъсаме. Виж как почва да цепи. Да, той като... Аз това ти кажа, не го дигаш горе. Аз не го дигам, това цепи там, къде го напълнихме. Точно е така. Къде? Ти там няма да го таковаш вече. Щом си го прекарал, ще го наденеш тук 5-6 пъти. Айде. Е тук направо. Дай, чичо, глав. Дай го. О, та много врела. Та много врела, ще го скосим бе душа. Е от тази вода да ми. Е от тази. Ето малко. Ще ти казал, като ще да сложиш, да има такова. Малко да ти трябва ръката.